Чудили ли сте се какво да подарите на приятелката ви, на сестра ви или на майка ви? Аз имам решението за вас. Подарете й червило. По този начин не само ще я зарадвате, а ще я накарате да ви обикне още повече. А в момента в Panacea Cosmetics има лимитирани комплекти с до 60% намаление. Аз ще ви покажа само 3 варианта. Номер 1. Max Plump с оголемяващ ефект в цвят Magic Kouge. Преди всяко червило винаги ще минавам външният ъгъл на устните с молив. Номер 2. Milk Cookie от тяхната Lollipop колекция. И комбинация от чоколет и макиято в едно. А ако се затруднявате кое червило да изберете, с спирала никога няма да сбъркате. А защо не и две? И вуаля, приятели, това беше от мен. Аз отивам да раздавам подаръци. А вие не забравяйте да посетите сайтът на Panacea Cosmetics.